Ти имаш магия и не толкова прекрасно. Но когато те открие, ти знаеш, че е съдба. И може да изглежда страшно сега, но може и да бъде чудесно също. Защо не прегърнем магията и направи магията част от теб? Може да отнеме малко щипка магия и нека възпламеним. Смеси нещата само малко и може да започне да се оправя. Само за 5 секунди обрат, как историята се промени. Всичко е защото сега прегръщаш магията и тя просто е добра във всяко отношение. Аз казвам прегърни магията, не задържай повече, просто я освободи. Ако можеш да владееш магията и учиш малко повече какво може да прави, веднъж то магията е част от теб. Какво стои на пътя ти, което не можеш да отместиш днес? Ти имаш силата в теб да сбъднеш мечтите си. Няма нужда да се пазиш от магията, която може да помогне да се пазиш от всякакви вреди, които идват. Ти имаш магия и не толкова прекрасно. Но когато те открие, ти знаеш, че е съдба. Така че ако слушаш близо, може да намериш нов приятел и заедно можем да успеем. Аз казвам прегърни магията, не задържай повече, просто я освободи. Ако можеш да владееш магията и учиш малко повече какво може да прави, веднъж то магията е част от теб. Веднъж то магията е част от теб. Веднъж то магията е част от теб. Веднъж то магията е част от теб.